Целувки поздрави на И, бабката, и за нея. Това го търся от 2 месеца. 10 пъстъби. А отдели се смеха с грозди, докато се прекъде се. И ти ли, мама, и ти? Жоро, как ми се рад. Кеп. Мартин, да си взе. Колко мога да снимам, Таня? Ще ти кажа, че няма план. Така ли? Нещата са разкошни. Ходи само при майка си. Ходи го гушни. Ела ти ще гледаш от високо. Ела да ги гледаме мъжете от високо.